Това какво? Вижда ли съм? Вижда се всичко е. Колегите малко в биджито, че днес открием и гурголицата. Малко открием и гурголица нещо. Виж, открием. Моля? Добре, добре. Малко по-близо го снимайте. Малко по-близо. Той шибека, да не се объркате. Да. Той шибека. Да. А това е... Любо шибека от Има и Пловдив. другата бригада. От Това пък е Пловдив, от Бургас. Бургас. Ма ние не се хваляме, ние си ги трепим всеки път, ко се Да, хваля. пият си супа. Питаха ме изрично хората, като откриваш сезона, прати снимки. Прати. Ти искаш видео да прати се. То също. Какво ще се легава с тях? Само снимки. Разбрахте ли сега, Любо шибека? Ето там е другия Пловдив. Чанко, той с гаджето си стреля заедно. По двойки стрелят. Двойка с кул. Не знае, аз сега не не. Абе, ние се чудим цяло нещо, Защо ще събудат стреля. на Тя стрелява цяла вечер.